Искам да се извиня на Ками. Искам да се извиня на Ками. Искам да се извиня на Ками. Ками, виновни са шибаните реклами. Застрастиха сексуалната ми чакра. Аз затова постоянно те пипам. Искам нещо да правиме. Не мога, бебче. От малък те ме програмираха. Казаха ми, трябва да е беше. Много е важно да е беше. Както викаше ония келеш. Ми си казал, секса ми е най-големата гордост на света, ама не е така. Защото трябва да е първо место да бъде любовта, а не само да се пеме. Ние не сме животни, трябва да се обичаме. Дори животните се обичат повече от нас, а ние се съпличаме извратено подсъзнание. Не съм виновен, от малък те ме програмираха с уния кибричета, дето ме караха и ми викаха, мастурбираха с моето детско съзнание, с порните им филми, с Subliminal Message в Царя лъв, любимия филм на майка ми, на брат ми, който изхвърлих през балкона и бех прав май до някъде, защото на корицата имаше една попрашки. Чики, те ме накараха да се бия чики от малък чики. Стига чики, защо ме накарахте да си пия чики? Оставете ме на мира, пиставам от вашите чики, само чики, ставам чики, лягам чики. Всичко е нешибани чики. Това е обществото, една голяма чикия. Чикия с човешкото съзнание. Чикия с човешкото възпитание. Морала го няма, всичко е една чикия.